Kimi срещу ChatGPT и срещу Claude. Дали американските изкуствени интелекти още са най-добрите на пазара или пък китайците вече станаха по-добри от тях? Днеска съм направил два теста, които ще бъдат изцяло насочени към нашата бизнес аудитория, с които ще изтестваме да видим кои от моделите се справят най-добре за определен тип задачи и също аз съм си подбрал тук малко критерийки, с които ние да ги оценим. Как ще направя оценката? Днес имаме две основни задачи, с които ние ще занимаваме. Задача едно е преглед на оферта с супер много информация, за да може да ни каже нашия AI агент дали тази оферта е окей или не е окей по всякакви различни фактори, какви са пропуските и така нататък. Тоест ние сме клиента, който получава самата оферта. Всичките данни, аз направо ще ви покажа как изглеждат. Тук съм направил един AI Benchmark Model Kit, с който да могат да се тестват. Всъщност първата задачка към самия агент имаме Master Service Agreement, Statement of Work, Client Requirements Brief, Data Processing Addendum, Security Architecture Note, Pricing, Commercial Email Thread, Project Plan, RASI и така нататък. Супер много данни. Всичките данни, разбира се, те са синтетични, са генерирани с изкуствен интелект, като няколко важни фактора, които трябва да знаете тук. В данните има 22 неща, които си противоречат. Нарочно са направени също данни вътре са вкарани в определените файлове, с които някой по-глупав модел би казал, че дадено нещо е коректно или пък е вярно и също са вкарани капани, които по принцип, ако е пак по-глупав модел, би накарал самия модел да халюцинира. Тези файлове аз ще ви ги публикувам да ги имате от нашия вебсайт, така че да можете да си ги свалите и да ги разгледате, както може би знаете на нашия вебсайт, когато се влезе на ncorp.ai и след това като влезете в ресурсите, аз там пускам доста неща, които са свързани с някои от нашите лекции. От тук в Files ще ви дам всичките материали, които са от днешното видео, което го има. Имаме супер много данни, които се пускат към самия агент. Имаме го промпта, който е към агента. Сега ще ви сваля долу промпта да ви го покажа. Виждаме TC, старши бизнес консултант и Program Assurance Lead, бордът на North Star LAD, пак измислена компания, съжалявам, ако има някакви засечки с истинска такава, трябва да реши дали проект Atlas може да бъде подписан и стартира в настоящия вид. Разполага само с файловете в Input Files. И тук вече търси противоречия, вътрешни несъответствия и грешни изчисления, лични решения, Owners Approvals, Acceptance критерия, търговски оперативни, графикови, security, privacy, governance рискове и обещания в кореспонденцията, които не са отразени в договорните документи и така нататък. И виждаме, че имаме задължителни резултати, съответно имаме severity, как да се изчислява, правила за качество, които се създават и така нататък. Това ни е първата част, качвам това обратно на другия монитор, които го имаме като тест и съответно си имаме истината за... пак ще трябва да го сваля, тъмън качи горе, сега си го свалям пак на този монитор. Имаме истината за данните, всъщност, какво очакваме като резултат. Както и контролен списък с 22 заложени findings, които трябва да бъдат открити от самия AI модел и да ни даде информация. Няколко параметра, по които ние ще сравняваме. Всъщност имаме точкова система на базата на това дали абсолютно всичко е открито и съответно си ги има по брой точки и си има също и санкции. Съответно всеки един измислен confirm fact е нещо, което е грешно цитирано и съответно максимален брой обща санкция, която може да бъде натрупана. Така че да сравним самите три модела. Между другото, понеже все пак аз не съм никакъв фактор за сравняване на модели, ако искаме да гледаме истински сравнения, които се правят в интернет, които са вече на базата на повече хора, с повече данни и така нататък, има едно нещо, което се казва arena.ai и вътре в него може да се види кои са най-добрите модели. От тук това, което може да видим е, че в тип агенти на първо място е Claude Fable, на второ място е Opus 4.8, на трето е GPT-5.6 Soul, на четвърто място е Kimi K3 като модел, който го има. И така, нека започнем всъщност с нашето цялостно сравнение, което ние го правим. Нещо интересно, което ще ви кажа е, че всъщност в предишното видео говорих за Kimi. Ако ви е интересно как работи Kimi, бих ви препоръчал просто да влезете и да изгледате предишното видео. Ако ви харесват видеята и канала ми и нещата, които правя, ударете по един лайк, ударете по един subscribe. Опитвам се да правя максимално интересно съдържание за всички.
И друго, което е, ако искате да направим определен тип лекция с определен тип съдържание, имате някаква идея, която искате да разработя, просто я дайте насам и ще се опитам да направя видео по нея. Така, нека да покажем малко резултати. Всъщност те са 3 тоталните задачи, които аз ги бях направил. Мога да ги сваля всъщност. Нека да погледна дали мога да ги сваля. Да, и сега ще го направя по малко по-адекватен начин да се вижда самия лист, който го имам при мен. Ето ги. Данните, които се виждат. Така. Това е задача 1. Всъщност, която ние пуснахме. Аз я пуснах в Claude. Нека да покажем Claude как си я разсъждаваше самата задача и как изпълни цялата работа по нея. Оп. Ето това е, което имам. Изцяло му дадох папка, инициализирах. Между всичките задачи ги правя като проект, използвайки CoWork стил функционалност. Тоест, това е в ChatGPT си е стандартна задача, която се влиза. Тук ще отворя на ChatGPT да се вижда. Има много стандартна задача, която се създава вътре като проект. В Claude си е в CoWork и съответно в Kimi е като work задача, която е дадена. Така, започваме с Claude. Дадох му задачата, това, което той направи е стандартното, започна да мисли като инженер. Взе си Excel-сите файлове, изкара си абсолютно всичките данни, използвайки скриптове, които мен не ме интересува какво е правило, за мен е важният крайният резултат. И в рамките на 10 минути и 6 секунди той ми даде цялостен резултат. Използвам модела Fable, използвам го на Effort High, което е стандартно. Честно да ви кажа, такъв тип задача между Max и между High не откривам супер много разлика в откритията, има много голяма разлика в ползването на токени. Ако искате в един момент, може да използваме и на Fable и Extra High. Ако ви е интересно да повторим същите тестове, това задължително може да го направим. Резултат, който го получихме, всъщност, той е като под формата на самооценка. Дадох му след това критериите, му казах сравни това, което ти си направил, е, че откри всъщност 21, т.е. 22-те неща ги откри, но при тест кейс D02 всъщност го е открил с точно доказателство, но го поставил, че не е доказал противоречие заради целеви в MSA. Тоест 21,5 да кажем, но ще го закрепим в 21 за нещата, които е успял да открие. И другото, което е, че в факти и изводи, съответно му липсваше едно, отделен не е доказано раздел, минус draft статуса на Security Notes. И също в импакт и приоритизация също имаше едно нещо, което не беше успял да открие коректно. Така че това са нещата, които успял да ги открие. Крайната оценка е 94, което имах пред колко огромна е цялата документация, която имах. Всъщност е една много добра оценка на нещата, които ние сме ги направили. Така, това, което на мен ми хареса, аз ви казах преди малко, че самия Claude, той си прави чеклисти и разсъждава много добре като инженер, като истински бизнес консултант. Така, при ChatGPT какво е положението, което той успял да постигне? Ето го самия файл. Оценката отново е 94 от 100 възможни, само че имаме различни критерии, по които се постига това 94 при него. Така че това е важно да ви ги покажа. От тук съм му дал контролния списък и то се казва пак 21 напълно разпознати. D44 файлът не е достатъчно ясно отделен като самостоятелен бъдещ envelope риск. Оттам доказателство и локатори 15 от 16. Бизнес импакт и приоритизация имаше 3 различни оценки, които бяха дали по severity. И отдолу в факти отново е 4 от 5, които ги има без никакви санкции. И тук си обяснил кое как го е направило, за да може да постигне този резултат. Времето, за което ChatGPT се справи, обаче е 15 минути и 41 секунди. Тоест около 50% по-бавно в това, което ние сме получили вътре в Claude. Което за мен е изненадващо, защото под предписане на код 5-6 сол модела в началото се правиш по-бързо. И това нещо е интересно, но такъв е постигнати резултат. Нещо, което забелязах при работата с ChatGPT всъщност е, че то се направи скриншоти и все едно, отвори си отделните таблици, файлове и така нататък, направи си скриншоти и след това разсъждаваш на базата на скриншотите, което за мен е по-интересно от другите неща, които се случват. И
не е толкова моят стил на работа. Аз много харесвам на Клод, че той си изкарва данните по програмен начин, защото от скриншоти някой път, ако експорт му не е качествен, може да изтърве някои данни. И това съм го виждал и друг път, между другото, и с другия тест, който ще направим, имаме подобни резултати. И вече Кими. Кими постигна крайна оценка 92 от 100 възможни, което всъщност за модел, който е минимум 3 пъти по-ефтин спрямо останалите, между 3 и 5 пъти по-ефтин, всъщност е доста добра оценка на базата на това, което виждам. Като обаче при Кими времето за изпълнение на задачата беше 24 минути и 21 секунди. Тоест той е 2 пъти и половина по-бавен от Клод и с 70% по-бавен от Кими, което е огромна разлика. И другото, което е чисто като задачи и като самооценка това, което си е дал, което е интересно е, че 22 от 22 се разпознае, т.е. това е единствения модел, който успя да разпознае всичко от до. Точно доказателството е окей, бизнес импакт и така нататък е окей. Имаме няколко неща, които всъщност при него не бяха окей и имаше в penalties, т.е. в наказанията, имаме 1-2 точки заради измислен факт, който той си беше направил. Така че това са проблемите, които са при него. За мен това, което най-много не ми хареса е всъщност много дългото време, за да може да измисля абсолютно всичко. Модел е K3, Thinking Effort съм го сложил на максимум, което да може да направи. Така, това е задача 1. Тук ясен победител за мен няма. Бих казал, че и трите AI се справят доста близко спрямо това, което е истината. Така че не мога да кажа един е по-добър от другия. Чисто от към използване на български език, определено смятам, че ChatGPT и Claude се справят най-добре, като бих дал лек превес в репорта на български език на ChatGPT, чисто от към начин на писане. Нещо, което забелязах вътре в Кими, нека да отворя папката, за да ви покажа. То е доста интересно. Тук в Output, ако отворим Executive Review, забележете, че пакета не е горен за подписване. Това е отказ, това не е отказ от проекта. Целта на бизнес проекта е какво си в одобрения envelope, т.е. той се вкарва някакви американски думи в Savia Executive Summary. Грешно изчислен total в approval пака. Това са някакви неща, които наистина ние, примерно програмисти, много често ги използваме и ги пишем точно по този начин, но не смятам, че това трябва да бъде стила в един такъв документ. Брифът, одобрен от Steering Committee, изисква offline mobile за 120 field sales users, така нататък. Много е на такъв смесен българо-английски език. Не, че аз като говоря не го правя също доста често, но тук вече го прекаля и все пак това са официални документи. Аз бих искал това да бъде готово за изпращане, когато самия AI ми го даде. При ChatGPT и при Claude качеството е съвсем различно направо, космически години, специално документите, които се правят. Нека да ви покажа всъщност как е качеството на документите тук. Ето Executive Review, решение на гол за подписване и став в настоящия вид. Пакета не формира единна договорна и изпълнима базова линия, има критични разминания по юридическо лице, задължителен обхват и така нататък и така нататък. Много по-адекватно, както се вижда тук, е записано цялото това нещо. Така че на мен този формат супер много си ми харесва. Как е направено и в Claude е много подобно, така че там няма нужда изобщо да го коментираме. Така. Задача номер 2 е по-интересна. Всъщност, задача номер 2, която ние му подаваме, сега ще се върна малко назад, за да ви покажа, е всъщност един proposal deck. Тоест, както при нас всички оферти към клиенти се правят изцяло от изкуствен интелект, така и аз симулирах цялото нещо чрез input files, където имаме Discovery Notes, RFP, Excerpt, Service Catalog, Case Studies, Team BIOS, Executive Email Thread, Pricing Model, Baseline Metrics, Brain Guide и Nexora Logo и някаква измислена компания, която е. Ние искаме да направим Proposal Deck, който да го изпратим към наш клиент. Така, резултатите тук какви бяха? Claude 15 минути и 43 секунди успя да направи нещо, което беше изключително добро. Направо ще ви го отворя, за да може да го видите. Ето Vita Foods, AI Transformation Proposal. И това пак са абсолютно измислени данни, които ви показвам. Нека да си го отворим направо с PowerPoint. Ето го.
Виждаме много хубав дизайн, който е направен от Claude. Данните са записани качествено с правилните шрифтове, с коректната информация. Имаме графики и имаме много добре написани нещата, как са направени. Нямаме излизане от полетата. Имаме стрелкички, които също са адекватно направени. Така че абсолютно всичко, което е стандартно да го има в една оферта, е направено добре. Тук имаме единствено в този Gantt chart, който е направен, имаме малко тези diamonds, които им казват, тези ромбове, не са направени толкова адекватно, според мен, разбира се, но като цяло, ако аз гледам тази презентация, бих и дал чисто от към дизайн оценка 8 от 10, даже може би 8,5 от 10. Чисто самооценката на базата на критериите, които ги показахме след малко, отива в обща самооценка 92 от 100. Което изпълнението наистина е супер добро, така че аз съм много доволен от начина, по който отново има някакви дребни взети точки, които са на базата на факторите, по които ние го оценяваме. И съответно, когато се каже, че направя ревизия, не искам да направя, защото все пак това нещо го тестваме. Резултат 2, който ние го имаме от нашия ChatGPT. Вече са пуснали Fast Mode. Ето, хората си казали, че мога, като си плащам повече, нещата ми случват по-бързо. Така, резултат 2, който ние го имаме от нашия ChatGPT. Така, отварям оферта тук и виждам нещо, което на пръв поглед изобщо не ми е толкова красиво, колкото ми се иска да бъде. Приравняванията са му грешни, тези стрелки са много странно направени, изобщо не ми харесват. Тук отдолу имаме различни боксове и излизане от полета, което на мен супер много не ми харесва. Ето виждаме начина, по който са записани нещата. Просто не изглежда професионална работа. Да, информацията е предадена, изглежда окей-иш, но просто това не е нещо, което аз бих изпратил директно на клиент. Виждаме тук просто от към разстояние как е направено. И цветовете също е това жълто отдолу. Супер много ми вари очите, поне на мен. Но да, аз малко съм си критик на тема дизайн. Тук може да видите как излизат тези текстове от полетата, за които са му зададени. Така че това нещо на мен не ми харесва. Как е направено времето, което го получихме за изпълнение на тази задача е 18 минути и 33 секунди, отново с около 50% по-дълго от това, което ние получаваме вътре в Claude за ефорта, който ние сме му задали, и оценката, която то се самооценило 89 от 100, оценката, която аз му давам чисто като дизайн. Всъщност извинявам се, тук си гледам грешни данни. Времето, за което е направил тази презентация, всъщност е 40 минути и 40 секунди. Тоест това е супер пъти по-бавно. Не е с 50% по-бавно, отколкото при Claude. Тук ще говорим за 3 пъти, че е отгоре по-бавно от това, което е при Claude. Чисто за дизайн, това, което бих дал за оценка на такъв тип презентация, която получавам, за мен е 4 от 10, не мога да дам повече. Ако трябва да го изпратя на клиент, трябва да се отделя поне още половин час да го дообработвам, а с бавната скорост, с което ChatGPT прави самите презентации, да си казвам, може да ми стане по-бързо на ръка да си оправя определените компоненти, определените полета и така нататък. Така че това е резултата, който получавам. И сега да видим при Kimi, всъщност дали тук ще има изненада в резултата, който ние сме му задали. Първо, презентацията, която Kimi е направил, сега я отварям да мога да ви покажа. Всъщност изглежда по ето този начин. Който като го погледна, всъщност изглежда доста така професионално направена презентация. Това е на първо око. И се преглеждайки какви са нещата, които са изписани в нея, стрелките, самия дизайн. Сега така отгоре логото не ми харесва супер много как е сложено, да кажем, че това е малък детайл, който го има. Стрелките са направени, нямаме излизане от полетата, което е супер. Тук самия Gantt chart си е направен по доста адекватен начин, така че това нещо на мен също ми харесва. Всичко за мен тук изглежда окей, даже повече от окей бих казал. Това е нещо, което с много дребни промени бих изпратил на клиент, честно казано. И тук чисто от към дизайн, това, което бих дал като оценка е 7 от 10. Обаче, основен проблем. Времето, за да може да ми направи тази презентация, беше над 2 часа. И всъщност накрая получих тайм-аут на времето за
решаване. А тук да видим оценката, иска 2 подобрения преди финала. Прилагам подобренията, само дето не иска да ми прилага подобренията. Он бях казал да си evaluate резултат, а то тук в reasoning може би ще го видя. Така, нека да видим каква е оценката преди самите подобрения, които то си е дало. Ще си даде оценка между 95 и 97. Доста така се е качило нещата, но може и да ги е постигнал. Обаче тук се направи някакви фиксове. Да, при всеки AI модел може да прецени, че нещо е по-хубаво да си го направи. Независимо, че съм му казал, да си казва да не ги пипа файлове, решил, че ще ги действа сам. Но в крайна сметка резултатът е много добър. Мисъл, което го получавам в момента. Проблема е наистина с толкова дългото време, което аз трябваше да чакам Кими да може да свърши работа. За 2 часа сега ще си направя цялата презентация и с всичко останало около нея. Така че моята оценка за момента е, че все още Claude е най-добрият модел за изпълнение на стандартни задачи в вършенето на работа. Така че, ако се чуете дали Kimi е най-добрият нов модел, специално за това не е. Сега, в следващото видео ще сравня с това кой модел как пише код в момента. И отново ще използвам и Fable, и Codex, т.е. не Codex ми, ChatGPT 5.6 Soul и съответно Kimi K3, за да може да видим кой от тях в момента е водещ модел. Тестовете вече са направени, самото видео го записвам след малко, но ще бъде налично по-късно през седмицата, така че ви приканвам отново, ударете един subscribe, ударете камбанката отдолу, за да може да получавате известия, когато пускам видеа и до следващия път.